Здравейте на всички! Аз съм Марина. Добре дошли в канала на Марина Йов. И се занимавам с дигитален маркетинг и копирайтинг от около 7-8 години вече. Също така работя и в дигитална агенция webzelo.com. Към днешна дата специализирам в Meta Ads и Google Ads. В днешната тема, която на мен лично ми е много интересна, ми се иска да отворя вратичка към така наречената система и технология Conversion Tracking за целите на Google Ads, какво представлява, защо ни е необходим и общите ползи и някои насоки към неговата инсталация. В най-общия смисъл Conversion Tracking е изключително важна система в Google Ads, защото тя ни позволява да измерим реални резултати от нашите реклами, а не, например, само кликове. Ние можем да разберем на практика какво потребителите правят, след като са видели или кликнали на нашата реклама и, например, да оценим важни действия за нас, като, например, дали се е случила покупка, дали са попълнили някаква форма за контакт и връзка с нас, дали са се обадили, дали са се абонирали за бюлетин, да речем, дали пък са свалили някакво приложение, както виждате и на екрана. Има различни видове конверсии, които ще обсъдим малко по-нататък. И общо взето знаете вероятно, че целта на Google Ads не е просто да докараме някакви и да генерираме някакви кликове или трафика, все пак да се достигне до някакъв важен бизнес резултат. И това може да се изрази в продажба, в най-честия случай за e-commerce бизнесите и в придобит клиент или генериран лид, например за lead generation бизнесите. Колкото до ползите, след като вече сме инсталирали Conversion Tracking, в общи линии ние с негова помощ ще можем доста по-подробно да видим кои реклами водят до продажба или пък запитвания, кои ключови работят, кои не работят оптимално, какво можем да подобрим от гледна точка на оптимизация върху дадена аудитория, да речем. И реално какво се случва? Ние спестяваме едни пари, защото в крайна сметка ние можем да спрем това, което не ни носи резултат, защото ще го видим по данните. И от друга страна пък ще инвестираме повече пари там, където има смисъл и да продължим в правилната посока. Да се надяваме, че тя ще бъде такава. И като цяло Conversion Tracking ни позволява от една страна хем едно доста по-добро оптимизиране и евентуално постигане на доста по-ниска цена от гледна точка на придобиването на клиент в близко време. Също така, автоматичните стратегии на Google също не могат да работят пълноценно без conversion data-та. Нямаме точни отчети, не можем да достигнем до ясни бизнес решения, не можем да имаме яснота за ключови метрики, както казах вече за CPA, Cost per Acquisition, или пък за ROI, за възвръщаемостта на нашата инвестиция. Не можем да видим кои канали от маркетинговата фуния водят до най-добри резултати, до най-голямо влияние. Също не по-малка значимост са и по-качествените ремаркетинг аудитории, които също можем да създадем благодарение на този Conversion Tracking, защото можем да видим кой е конвертирал, съответно може да направим доста по-прецизни списъци с клиенти или пък с конкретни аудитории. Можем да изключим вече закупили такива и въобще да таргетираме много по-подходящи потребители и съответно рекламата да бъде по-рентабилна в края на деня. Така че, в резюме какво се оказва? Че без такъв Conversion Tracking ние абсолютно стреляме в тъмното, с него нямаме резултати конкретни, не можем да оптимизираме, харчаме доста повече пари и на всичкото отгоре печелим по-малко. Така че ако с това не съм ви убедила да си настроите или да се доверите на специалисти, които това да направят за вас, мисля, че не се сещам просто за друго, което бих могла да кажа, за да ви убедя да го направите. Така, сега, колкото до самите разновидности, имаме различен тип конверсионно действие, така да се каже. И най-честите са
конверсии на уебсайт, специално за онлайн магазини, лендинг страници и други такива подходящи услуги и дейности. И тук всъщност какво се случва? Ние измерваме действия, които потребител прави на сайта, като например покупка, добавяне в количка, клик върху някакъв бутон, абонамент за бюлетин, примерно. И това цялото нещо се отчита чрез специален Google Ads Tag или пък чрез Google Analytics. Втория тип, който е конверсионния в мобилно приложение, съответно когато имаме за цел да развием нашето мобилно приложение и клиентите да пазаруват оттам и можем да измерим инсталациите му, можем да измерим и съответно и покупките вътре, като данните могат да се вземат отново чрез различни аналитични инструменти, включително Google Analytics, дори и Google Play, между другото. Третият тип е много интересен и доста предизвикателен за българския пазар. Първо ще ви разкажа на теория какво означава всичко това, както и според официалната документация на Google. Значи това са в общи линии конверсии от телефонни обаждания и calls from ads. Тук можем да измерим обаждания, които са били направени директно чрез рекламата, без да минават през сайта. Тоест, човекът Хикс, Петко примерно, вижда рекламата и натиска call. Втория вид, calls from website visits, тук измерваме, когато човек кликне върху самата реклама, посети сайта и позвъни на показания телефон. Като Google в тези случаи използва така наречения динамичен номер и свързва обаждането с дадената реклама. И третия тип, calls via uploads, тук конверсиите по-скоро се качват ръчно или може да бъдат качени автоматично посредством специална CRM система. И това може да бъде подходящо следвайки съветите на Google, ако примерно имате екип за продажби и всяко такова обаждане се оценява като продажба или като неуспешна продажба, или пък искате Google да вижда само реалните успешни клиенти, например. Какви са предизвикателствата обаче на българския пазар? Вероятно, може би знаете или пък може би не знаете, че така наречения Google Forwarding Number, това динамично пренасочване, което може да се ползва с лекота в чужбина, например, всъщност има ограничения в България и съответно нямаме точност в данните. По принцип, за едно пълно измерване често се налага да се направи едно ръчно импортиране на обажданията, като се ползва call tracking платформа и CRM, или пък се импортира файл с данни в Google Ads, но реално без такова динамично пренасочване точността на данните за обаждане е много по-ниска и някакси размита. Така че тук сме определено ощетени в тази гледна точка. И офлайн конверсиите, те се използват, може би се досещате, когато продажбата съответно се случва офлайн, извън интернет. Това може да бъдат примерно B2B сделки с някакви търговски представители, може да се случва в шоуруми и така нататък. И отново, данните могат да се прехвърлят в Google Ads чрез посредством 3 начина, най-основно. Отново чрез CRM, с файл с импорт или пък Google Ads API. И това цялото нещо позволява да се свърже кликът от реклама с действителна продажба, която се случва по-късно офлайн. И това са 4-те разновидности, като ако трябва да обобщим, Website Conversions, това са действия на сайта, най-често са продажби, форми и кликове като приложение. App Conversions, това са инсталациите и действия в конкретно приложение, които имате. Phone Call Conversions, това са обаждания от реклами или сайта, като уточнихме, че в България малко по-трудно се стига до отчетност, но пък все пак дори да имате някаква базова настройка и да отчитате дори само клик върху самия бутон за връзка с нас или пък ако това е пулсираща слушалка, пак може да бъде полезно за вас. И съответно, ако работите по-активно с вашия клиент, като търсите неговата обратна връзка и въобще така отчитате и по друг начин
чрез сътрудничество успехът на дадена реклама, защото вие не може да чуете, да проследите какво точно се случва след този клик и дали всъщност се чупи някъде целият продажбен процес при него или при вас, или въобще цялата фуния нещо е сбъркана или има нужда от подобрения. И когато става дума за важността от този тракинг, ние вече зачекнахме темата, но общо взето ние с този conversion tracking можем да притежаваме доста по-ценни, конкретни отчети, да разберем кои реклами и ключови думи водят до конверсии. И също така можем да използваме автоматичните стратегии за надаване по-натам, като Target CPA, примерно, като вид стратегия за надаване. И така всъщност можем да продължим разрастването на нашия акаунт. Разбира се, когато това е удачно. И ако трябва да посоча някои добри практики, винаги бих ви посъветвала да се разделят конверсиите на два основни вида, на primary и secondary, на основни и второстепенни. И разбира се, да не се разпилявате в твърде много видове конверсии като категории, за да не се обърквате и да не се обърка самият отчет след това. И всъщност да оптимизирате върху основните най-вече, а второстепените просто да ги наблюдавате и да ги ползвате за анализи. И също така, преди да забравя, много е важно да траквате самите, т.е. вие да обръщате внимание и да проверявате дали всичко е точно с самата настройка, когато ви я направят конкретните специалисти, защото има случаи, в които нещо просто спира да работи, оттам се губи информация за данни, а пък тези данни на вас са ви важни, например за покупки или лидове. И въобще може да се получи един такъв празен период, в който да не знаете какво точно работи, ако в момента се е получил някакъв проблем. Затова все пак обръщате внимание, особено ако се усъмните, че изведнъж няма информация за продажби или лидове, просто по някой път действително се случва да има проблем с самия тракен, който е възникнал. И е хубаво да го имате предвид, за да може дори и при някакъв казус той да бъде отстранен максимално бързо и това да не влияе върху вашите реклами и кампании, особено в ключови периоди, в натоварени такива периоди като Black Friday, коледни, предколедни промоции, продажби, кампании и така нататък. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е било полезно. Ще се радвам да се абонирате и да ме последвате тук и в LinkedIn също. И надявам се да се видим и чуем скоро. Чао, чао!